Днеска щяхме да правим влог, но нашия шибан смотан оператор ни позволи. Здравейте! Това ни е втория влог с Данчо, третия. Днескашната тема е за дразнителите. Бах смотаните са, бе. Данчо, кажи нещо за тях. Като почна да те дразни, ти си седиш. Ти си седиш. Чакай, Ти чакай. се радваш. Гаде! Здравейте! Днескашната тема е за досадните дразнители. Здравейте! Днескашната тема е за дразнителите и сега Данчо ще иска да ви каже нещо за тях. Писало ли ви, когато има бахти тъпки хора около вас, когато правите нещо много яко? Нещо много яко и накрая има нещо вау! Много си убит, много си смотан, вау! Бах ти! Давай. Гърмене в ръка е номер едно. Бутния вътре! Човек. Добре, ти ли беше? Не! Номер 2! Опит номер 2. Беше много затисната за ви. Не бе, да пали и направя посни. Ще беше много затисната. Това е мен супермаркет, страх човек да го направи. Ай, то няма грено, аз ще го затворя. Не мога да реча три неща! Вътре е, да пази! Не се вижда. Бе, си убит, бе! Бак много не е грейн, човек! Ти си супер смотан! Дръж чиманата пиратка, аз ще затворя, не мога да... Виж се къв си, бе! Опит за експлозия в ръцете на Данчо номер 3. Пускайте направи както трябва. Абе, не мога да я затворя, бе! То няма въздух! Точно! Що ми въби? Не знам. Давай. Номер 4. Номер 4. Не дай да я затискаш. В момента ще ми гръмни ръцете, бе, човек. Вау, Разгелей! Бах майката! Това беше най-успешният опит за гръм в ръцете на Данчо. Точно той беше! Да кажа на феновете. Вчера, докато си махам микровълновата, забравих да изкарам от контакта и тъй ток по целите ръце. И половин час те бях. И Данчо замря. Тогава да манка чак да идвам с лиска, че казах и заради ти малко. Опит как ще ви покажа как вчера имам даги. Това е микровълновата. Включена в контакта. Под нея е подлона. Вземам микровълновата. Все още е включена в контакта. Тук е мивката. Тя е метална. Пускаме, после дърпам, има вид, като целият ток аз направих тъй. Здравейте! Тъй като Данчо трябваше да замини по незнайни причини, ще направя кратко интервю с нашия оператор Blackman. Blackman, може да се заповядаш пред нас. Нека камерата да те види. Това е Blackman. Много хора си мислиха, че аз съм Blackman, но не. Blackman така. Blackman, първи въпрос. Защо искаш да си Blackman? Така ли е? Само заради това ли? Аха. Защо се държиш така, крейзи, лудо? Защо се държиш лудо? Как няма да знаеш ли, човек? Да, вие сте там. Нелия път в клипа виждаме да си. Защо обичаш да е бех момченца? Защото едно малко, като си бил малък, едно момченце е насилно. Разбрал съм това. Така, това беше Blackman.
Да се надявам, целият екип може би ви харесал с експозиите с Данчо. Блекмен, кажи палец нагоре. Не е това!